Общината трябва в бъдеще да мисли за по-големи приходи, тъй като данъците и таксите не бива и не може да се увеличават. Би трябвало да се води сериозен разговор от държавата по отношение на това да се направи по-сериозна финансова децентрализация, а именно повече приходи от данъци да влизат в общините. Това е изключително важният извод, който можем да направим от тези цифри, които са дарени тук. Важното е, че Standard & Poor's, която е една много реномирана рейтингова агенция, препотвърди дългосрочния кредитен рейтинг, който знае, че два пъти се повиши в рамките на тези мандати, в които управлява настоящото общинско ръководство. Тоест перспективата остава стабилна. Община Стара Загора води добра финансова политика и не поема излишни ангажименти, които биха могли да обременят общината за дълги години напред.